Здравейте и добре дошли в новото видео. Както сте видяли от заглавието, днес ще ви покажа моята цяла тренировъчна програма за седмицата, по която тренирам на този етап. Преди да започнем, искам да ви споделя за новата милитари колекция на Genesis. Аз в момента съм облечена с един от най-новите дизайни в зелен цвят с камуфлажна мрежа, като вие може да разгледате останалите дизайни, както женски, така и мъжки, като посетите уебсайта на Genesis. Линк към него ще откриете долу в описанието под това видео. А сега нека да започнем с темата за днешното видео. Сега ще ви покажа и как аз тренирам в момента, като не съветвам никой от вас да тренира по начинът, по който аз тренирам. Не копирайте едно към едно това, което аз правя, защото всеки от нас е различен, един е по-начинаещ, друг е по-напреднал, всички сме с различни пропорции. Също може дадено упражнение да не е подходящо за вас, така че отново казвам, не копирайте моята тренировка едно към едно. Мислете, вземете си нещо полезно от нея, ако намирате такова и тествайте кое работи за вас. Сега по същество. Тренировъчната ми програма се състои от 4 тренировъчни дни. Като в ден 1 правя тренировка за цялото тяло, ден 2 почивам, ден 3 правя тренировка за долна част, ден 4 почивам, ден 5 правя тренировка за горна част, ден 6 правя тренировка за долна част и ден 7 почивам. Преди да започна с която и да е тренировка, винаги отделям време за една добра загрявка, за да повиша телесната си температура, да се подготвя по-добре за тренировката и потенциално да намаля риска от контузия. След като загрея преди началото на всяко едно упражнение, правя загряващи или вработващи серии и след това минавам към работните. Например, ако имам да изпълня 3 работни серии с 80 кг, преди да ги започна, сигурно ще направя поне 2-3, а понякога и повече загряващи серии, за да подготвя ставите, мускулите и нервната система за по-тежките килограми, които ще използвам. Между другото, сигурно ще забележите, че на някои тренировките, на някои от упражненията съм с различно облекло, просто не бях успяла да заснема всички упражнения наведнъж и след това снимах тези, които бях пропуснала. Също така, няма да дам супер подробни насоки за правилното изпълнение на упражненията, за да не става видеото прекалено дълго, а вероятно след време ще има повече видеа специфично насочени към това. И сега, нека да започнем с моята тренировка за цяло тяло от ден 1 от тренировъчната ми програма. Първото ми упражнение в тази тренировка е хип тръст, като на него правя 3 работни серии по метода на възходящата пирамида. Тоест, първата серия правя с по-леки килограми за по-висок брой повторения, втората повече килограми за по-малко повторения и третата отново още повече килограми за още по-нисък брой повторения. Като при мен в случая на тази тренировка трябваше да направя на първата серия с 80 кг от 10 до 12 повторения, на втората серия с 90 кг от 8 до 10 повторения и на третата серия с 100 кг да направя от 6 до 8 повторения. И щом достигна горната граница от повторения на дадена серия и съм доволна от формата на изпълнение, обикновено вдигам килограмите. Целта с това упражнение ми е главно да натоваря глутеуса и по-точно глутеус максимус, т.е. големият седалищен мускул. На упражнението хип тръст базови насоки, които мога да ви дам, са следните. Да поставите гърба си на такова ниво на лежанката, че да ви е удобно. Отворете краката на широчината на раменете или малко по-широко. Пръстите на краката ви може да сочат напред или леко навън. Трябва да пробвате и да прецените за себе си. Много важно нещо е, докато сте в долна позиция, да се опитате да стегнете дупето и да си представите как то ви издига нагоре. В горна част също се уверете, че стягате дупето максимално. Погледът ви трябва да е напред. Също така е добре да изпълнявате това упражнение с плоски обувки или боси по чорапи, вместо с повдигнати обувки, за да активирате по-добре дупето. Второто упражнение в тренировката ми е лек преса. Като тук, за да мога да акцентирам малко повече на глутеуса, накланям облегалката назад, ако има такава възможност, тук в случая нямаше, и слагам краката малко по-нависоко, но не прекалено нависоко. Също така разкрачаме на ширината на раменете или много по-леко широк, но не прекалено широк, за да не се включват излишно и адукторите в движението. В това упражнение тренираме глутеус максимус в дългата му позиция, т.е. когато е най-разтегнат. Докато, например, при упражненията като glute bridge и hip thrust го тренираме повече в късата му позиция, когато е максимално съкратен. Важно е да го тренираме и в по-късата му позиция, в средно дължината му позиция и в по-дългата, за да може да го развием добре. Тук правя 3 серии по 10-15 повторения. Третото упражнение в тренировката ми е glute kickbacks или кикбекове за глутеус. Тук накланям тялото си на около 90 градуса, като за повечето хора наклона може би трябва да е около
30-80 градуса, в зависимост как ви е по-удобно и усещате най-добре контракция в дупето. На повечето хора не им е удобен моят начин на изпълнение, така че имайте това предвид. Стремя се с крака да направя нещо като замах, а не ритник, защото с ритника ще натоваря повече предното бедро, а тук целта ми е да тренирам главно глутеуса. На това упражнение правя 3 серии от 12 до 15 повторения на крак. Четвъртото ми упражнение в програмата е набирания с надхват на помощната машина. Тук основната цел е да натоварим гърба, затова се стремя с гръдния кош да се доближа до лоста, което означава, че леко трябва да се наклоня назад. При това упражнение е важно да не заобляте раменете си в горна позиция, когато се набирате. Тук правя 3 серии от 10 до 15 повторения. Тук нещо по-особено е, че колкото повече килограми сложите на машината, толкова повече тя ще ви помага и ще ви бъде по-лесно. Тоест, целта тук ще бъде да намалявате килограмите на машината, за да може тя да ви помага по-малко и по-малко и постепенно да може да се набирате и без помощната машина. Петото упражнение е лицеви опори. Тук правя 3 серии по колкото повторения мога. Обикновено се опитвам да оставя едно повторение в резерв преди да достигна отказ, а понякога стигам и до отказ, обикновено на последната серия, но внимавам с формата на изпълнение. Крайната ми цел тук е да мога да направя 3 серии по 20 повторения и след това най-вероятно ще започна да добавям тежест. И последното упражнение в тази тренировка е на пек дек машината за задно рамо. Тук правя 3 серии от 15 до 20 повторения. Преминаваме към втората тренировка за седмицата, която е за долната част на тялото. Първото упражнение тук е румънска тяга. Тук се стремя да изнеса дупето назад и да спусна тежестта близо до колената, като оставям колената да се свият от само себе си и не ги свивам допълнително. Важно е да оставим колената да се свият, а да не се опитваме да ги държим заключени, защото ще натоварим главно задните бедра, а така с лекото свиване на колената ще успеем да таргетираме глутеуса. С румънската тяга натоварваме глутеуса в удължената му и средно удължената му позиция. Тук правя 3 серии от 8 до 12 повторения. Второто упражнение, което правя в тази тренировка е reverse lunges, т.е. напади назад или отпади. Тук първо правя само с единият крак, след което почивам около 60 секунди и чак тогава започвам с другия крак, защото усещам, че се натрупва една цялостна умора и ако започна директно с другият крак, вероятно ще направя доста по-малко повторения. Също така винаги започвам с по-слабият крак и колкото повторения успея да направя с него, толкова правя и с по-силният, за да може по-слабият да настигне по-силният. Тук правя 2 серии по 10 до 12 повторения на крак. Третото упражнение е Good Kickbacks. Тук правя 3 серии по 12 до 15 повторения на крак. Четвъртото и последно упражнение в тази тренировка е Gluteus Medius Kickbacks. На това упражнение се опитвам да правя комбинация от екстензия и абдукция в тазобедрената става. Тоест получава се нещо като диагонално движение назад и настрани, като по този начин целя да таргетирам Gluteus Medius. Това е един от първите ми опити на това упражнение и мисля, че се усеща доста добре. Тук правя 3 серии по 15-20 повторения на крак, като отново започвам с по-слабият крак, почивам няколко секунди и след това правя и с другият. Преминаваме към тренировка номер 3. Това е тренировката ми за горна част. Първото упражнение е отново на машината за набирания. Тук на първата серия целта ми е да направя от 6 до 8 повторения, на втората серия от 8 до 10 повторения и на третата серия от 10 до 12 повторения. Тоест на това упражнение правя метода на обратната пирамида. Като когато достигна горната граница от повторенията на дадената серия, увеличавам тежестта. Като в случая, както ви казах и по-рано, при това упражнение, за да ми стане по-трудно, трябва да сложа по-ниска тежест, за да може един вид машината да ми помага по-малко. Тоест, ако сложа 50 кг, машината ще ми помага повече, отколкото ако сложа 20 кг, например. Затова и когато правя първата серия, където целта ми е 6 до 8 повторения, слагам по-ниска тежест, за да не ми помага машината и да ми е по-трудно, а на следващите две серии, където вдигам повторенията, трябва да сложа повече килограми, за да ми помага машината и да ми е по-лесно. На другите машини, където вие бутате или дърпате тежестта, разбира се обратното, колкото повече килограми сложите, ще ви бъде по-трудно. Тук обикновено едната тренировка правя набирания с широк хват, а другата с по-тесен хват. Като ако по-бързо искате да станете по-силни в един от хватовете, то може да не ги сменяте, като мен, а известно време да правите главно хвата, в който искате да станете по-добри. Второто упражнение в тренировката ми за горна част е горна лежанка с дъмбели. Тук правя 2 серии от 8 до 12 повторения.
Третото ми упражнение в тренировката е придърпване на хоризонтален скрепец. Тук правя 3 серии от 10 до 15 повторения. На това упражнение се стремя да дърпам ръцете към долната част на корема, а не към гърдите, като също така се стремя и лактите ми да са близо до тялото. Четвъртото упражнение в тренировката е разтваряне на ръцете в страни за странично рамо. Тук правя 2 серии от 10 до 15 повторения. Следва пето упражнение, което е разгъване за трицепс на скрипец. Тук правя 2 серии от 10 до 15 повторения. После преминаваме към сгъване за бицепс с дъмбел, където правя 2 серии по 8 до 12 повторения. На това упражнение може да хванете дъмбела по предната му част, за да може когато завъртате да имате по-голямо натоварване при супинацията, която е една от функциите на бицепса. Друго нещо, което може да направите е да тръгнете да завъртате, когато вече сте свили лакътя, малко преди да достигнете 90 градуса в лакътната става, за да може да ви е по-трудна самата супинация, понеже ако започнете още отдолу, ще ви бъде доста лесно. Така като гледам на видеото и аз трябва малко по-късно да започна да завъртам дъмбела. На упражненията за ръце правя само по 2 серии, защото мисля, че ми вървят и не ми се иска да се развиват прекалено. И последно упражнение в тази тренировка е на пек дек машината за задно рамо. Тук правя 2 серии от 10 до 15 повторения. Преминаваме и към последната ми тренировка за седмицата. Тренировка номер 4, която е отново за долна част. Първото упражнение тук отново е хип тръст, като този път правя 3 серии от 10 до 15 повторения. Второто упражнение е good bridge, като тук изпълнявам 3 серии от 15 до 30 повторения. Третото упражнение в тренировката, което правя, е гръбни екстензии с флексия на гръдния дял на гръбначния стълб. Това огъване в областта на гръбнака ми е да натоваря по-добре глутеуса с това упражнение. Тук натоварваме глутеуса в късата му позиция, както и в средно дължината му позиция. Тук правя 2 серии от 10 до 15 повторения. И последното четвърто упражнение в тренировката е глутеус medius kickbacks. Тук правя 3 серии от 15 до 20 повторения. Относно тренировките ми за корем, обикновено тренирам корема 2 до 3 пъти седмично, като нямам фиксирани дни. Най-често правя упражненията като whole body hold, dead bug, планк, страничен планк и други подобни, а понякога правя някои от моите кратки тренировки за корем, които ги има качени в този YouTube канал. Добра идея е да се заснемете как изпълнявате упражненията, за да може по-лесно да откриете грешките си и да анализирате как да подобрите техниката си. Като това може да го направите на всеки един етап. Дори да сте заучили правилно упражненията, периодично отново си правете видеа, за да проверите дали сте запазили правилната форма на изпълнение. Обикновено, когато прогресираме и се опитваме да ставаме все по-силни, това води до леко разваляне на техниката, с която изпълняваме упражненията. Тогава е окей да върнем една стъпка назад, да поправим техниката и да прогресираме отново. Изключително важно е също така постепенно да ставате по-силни на упражненията, за да може да покачвате мускулна маса в дългосрочен план. А знаете, че мускулната маса е отговорна за красивото и оформено тяло. Друго нещо, което е важно, е да тренирате близо до отказ и дори до отказ понякога. Тренирането близо до отказ и до отказ ще доведе до включването на повече моторни единици, т.е. ще използвате повече мускулни влакна по време на изпълнението на упражнението и по този начин ще стимулирате потенциално повече изграждането на мускулна маса. Като това трениране близо до отказ и до отказ става все по-важно, когато напредвате. Когато сте сравнително начинаещи, вероятно няма да е нужно и дори може да е опасно, ако все още не изпълнявате упражненията с правилна техника. Уверете се, че когато тренирате близо до отказ и до отказ, не разваляте правилната форма на изпълнение. Е хора, това е от мен за това видео, като се надявам да сте си взели нещо полезно от него. Също така, ако сте над 18 годишна възраст и сте наистина сериозни относно своята промяна и смятате, че имате нужда от помощ, то може да пишете на имейла, който виждате на екрана, за повече информация относно онлайн треньорската услуга. Ако това видео ви е харесало и ви е било полезно, то моля харесайте го, може да го коментирате, да го споделите с приятели, да достигне до повече хора и не забравяйте да се абонирате с камбанка, за да ви излиза всеки път известие, когато кача ново видео. Благодаря ви за гледането и ще се видим съвсем скоро в следващото видео.